Здравейте! В това видео ще разгледаме няколко модела лазерни нивелири. Два модела на Bosch, 360 градусови, единия червен, другия зелен, два китайски лазера и един DeWalt. DeWalt е обикновен, 180 градусов. Започваме с първия лазер, който е на Bosch GLL380P. Така, това е първата версия на този модел с три глави, 360 градусови. Когато го купувахме, купих само лазера тогава. Този модел, стария модел, е с батерии. 4 батерии. Зарядни. Ето го тук зарядното. Слагате си ги, зареждате. Горе-долу изкарва една седмица с тези батерии. Лазера се пуска от това копче. Този е червения модел. Отзад има две копчета. От едното сменят иглите. Другото е за приемник. Ето в момента пищи, защото няма батерии. Батериите са изхабени. Има една функция. Задържате копчето, на която ви сменя главите. Като я задържите, влиза в режим, който не гасне. А по принцип, оригинално, когато си го пуснете, той има режим на 25-30 минути. Самичък изгасва, за да пести енергия. Следващия модел е най-новия на Bosch GLL380CG. Той е с батерия 12 В, 3 А. Това е най-големия капацитет, 12 В, този модел, малките. Тя се мушка отзад. Разликата при този и този. Този може само с обикновени тези батерии и 3 ПТА, а тук вече можем с батерия, която е нали за винтовърти и тканта за машини. Тук може да се сложи и приставка, също с 4 батерии, 3 ПТА. Които са. Този модел, новия, той вече има три копчета. Едното е за смяна на глейти, другото е за приемник, третото е Bluetooth. Вързвате го с телефона, оттам може да нагласате лъча, да свети повече, по-малко, да сменяте глейти, когато ви горе качен някъде, това му и нали, предимството на този. Така, какво сме забелязали ние? Зеления този модел харчи много повече ток от червения. Ако си купувате такъв и искате с обикновени батерии, като този, нали, 3 ПТА, които са, много бързо ги изтощава. Затова препоръчително и да си го купите с батерия. Горе-долу 3 дена, 4 изкарва. То зависи нали, колко лъча се ползват. Взели сме два китайски, да ви покажа, на Deco марката, това е най-евтиният вариант, ето го къде, как се опуска, най-евтиният вариант около 100-140 лева, колко струва не го знам, той е също с 3 глави, 360 градусови, копчета, писам копчета, от тук се пуска. От едното копче сменяте глейти, а от другото, какво сменя? Другото, пускате и спирате. От това е, няма други екстри. Този модел на китайчето идва с зарядно. Този се зарежда като телефон. Ето тук зарядното, мушкате го и зареждате. И този е по-скъпия модел на Deco. Ето го къде. Тук вече разликата е, че този е с батерия.
вади ти я и се зарежда. Мисля, че чай да видя, да. Ето тук се вади и се зарежда. Докато при по-евтиния нямате опция за вадене. Този пак се пуска от тук. Този и зелен, този също и зелен. От тук сменяте гоите. И от тук спирате. И пускате. Оу! Значи този по-скъпия, даже има опция за нагласане на лъча. Да ви свети по-ярко и по-малко. Ясно. И това е. Много няма да се говори за тях. И последния, обикновено дивалче. Той се и така в кутийката, има си една стойка. Ето го дивалта. Дивалта е 180 градуса. Не е като тези, нали, 360. Той си готов, направо само натискайте копчето, тръгва и спира. Най-важното нещо на трети гои 360 градуса. Вие прави ъгъл. Ето го. Чартай ви прав ъгъл. Перфектен за измазване на бани, за правене на кухни, където има, нали, където трябва да има прав ъгъл. Просто нищо не мерите, с нищо не се занимавате. Пускате го и ето ви го прави ъгъл. Това е най-големия плюс на този модел лазер. При 180-то го нямаме това нещо. Нали, той е такъв му и модела. Те не може да се сравняват двато, нали, двато лазера. Просто ви го взех за да го има и тук като модел. Това не е реклама, не е анбокс, не е нищо. Просто ви показвам ние с какво сме избрали да работим. Ние работим с тези двато бошовските лазера. Този го ползваме за нивелация на CD-та, за по-дребни работи. А иначе се работим с тези двато. Стария модел, най-новия модел. Когато правите тавани, може да го правите на 2 см от главата. Ето ви главата, тавана е тук, 2 см. При този модел, нали, на дивалчето, минимум му и 5-6 см, защото лъча му и долу. Другото, че 180 градуса, го кара до него. И с него става, слагате го до края на сната, да речем, очертава ви, няма проблем, но много по-трудно е. Затова предпочитаме ни 360 градусовите лазери. Много удобно се работи с тях и много лесно. С тези пускаме майки, картони правиме, долу за маските правиме, абсолютно всичко. За абсолютно всичко ползваме 360 градусовия лазер. Просто удобен. Сега даже гледам, че китайците са пуснали един с една глава отдолу. Това ще бъде много удобно, защото на 2 см от земята, горе-долу, като го гледам по клиповете, ви дава равнина. Много, много удобен ще е за когато се правят подови за маски, там лепени на почки, когато главата му е отдолу. Показвам ви на живо. Взимате, искате да правите, да измазвате тази стена, да я правите картон, който ще да е. Взимам го лазера. Слагам го. Пускам копчето и съм готов. Мога да почвам да работя. Нали, сега имате тук удреци, блясите, къде са ви. И так, започвате. Другия плюс на Боша. Те и на дивалите, там и на другите, нали? Когато ви горе, може да седи на стената, удието минава зад него. Без да мърдате лазера, без да го махате и така нататък. Просто много удобно нещо измислено. Доколкото при 180 градусовия, и пускаме, но трябва да почваме да нагласяме. Сега как е, що е, тук има една бляска на него.
Ай, тъй да стане. Но и снег остава, ето гордо. Очарта. Всичко. Но нали, казвам по-трудно. Ако искате майк сега да пускате на стената, по-трудно за 180. Отколкото с 360 градусовите. За стойка на лазерите ние ползваме ето този прът бошовския. Много удобен. Много лесен. Сгъвате. Закупчавате и е готов за пренос. Но става с всяка вид прът. Ето, завивате. И е готово. 98,9% в случаите ползваме тези две стойки за лазерите. Ето, взимаме. Тук се завива на резба. Една четвърт ли, кой не го знам. Много удобна. Ето така. Тук си имате копче, дигате, сваляте на надолу. Крака. Това е когато ползваме на земята, пускаме майки, на сините и така нататък. А иначе слагаме ето тази. Тази. И много лесно става абсолютно всичко. Ето. Завивате. И може да месите, чай да не падне, че е криво. Може да се го месите, където си искате. И от тук получавате финен реглаж. Хоп, хоп. 98,9% от случаите ползваме ето тази конфигурация. Този прът с тези две стойки. Относно мишените за самите лазери. Тази идва стандартна в кутиите. Но с нея не може да нивелираме конструкциите CD-тата, защото магнитите са на много широко разстояние. Ето и как са. И по този начин тази стойка не може да седи на CD-тата. И си купуваме отделно стойка, на която магнита е в средата. Ето го къде е магнита. Ето ги на оригиналните, къде са на две. Това става за някакви други регулажи, но за конструкцията на гипс картона ползваме отделно с купуваме мишена с магнит в средата. Може да видите на живо сравнение между червения и зеления лазер. Така, на зеления чертата е малко по-дебела, отколкото на червения. Но онзи ден колегата ходи там на един кър да мери, на жена му там и не работи. На 50 метра червения чертата му става дебела, да речем 2-3 мм. Това той го забеляза, а на зеления си остава същата. На зеления даже не се променя. Оголемява се много малко. Това е разликата на първо, като ги видите. Много малко зелента е малко по-дебела от червената. Но си остава пък на дълго разстояние същата. При което на червения се оголемява и става по-дебела. За лъчите повече няколко да коментираме. Зеления е много по-добър от червения. Зеления се вижда на пряка слънчева светлина без абсолютно никакъв проблем. Докато червения почва да се губи. Ако се занимавате професионално, нали? Това е най-добрият избор. Да речем Bosch, DeWalt, Hilti, нали, топ маркети, всички ще ги знаем. Но и тези също стават, без абсолютно никакъв проблем. Просто, нали, то китайския не е много надежден. Да речем при падане, при изтърване, води, сега не знам. Може и да издържа, но за 200 лева трудна работа. Нали. Но вършат и те перфектна работа. Ние един път, два пъти сме ги ползвали. Няма никакъв проблем. Така че зависи за какво ви трябва. Ако искате сам там да справите ремонта, дед да скупувате мастари, там да пускате нива, нивелито, един хубав нивел с 2 метра струва 200 лева. Защото имаш коментари там, можело и без лазер, няма смисъл да са давали, просто трябва ли хубав нивел с мастар 2-3 метра. Той е хубав нивел 2 метра е 200 лева. Нали?
Просто тези за домашно условие са перфектни, особено па е този. Да стои 140 лева или колко е. Тричките го и вършат перфектна работа. Това беше бързо показване с какви лазер нивелири ние работим. На който му е харесал клипа, палеца нагоре, на който ни е палеца надолу, абонирайте се за канала, камбанката да получавате известия в следващите видеа. Instagram petrov.pro1, следвайте на. Довиждане, до нови срещи!